Здравейте, хора! Днес ще играем Plus One Skateboard. Аз забравях да пускам камерата ми. Днес ще играем Plus One Skateboard Cape. Пък трябва да го направим Цариен. YouTube е. Той ми говори на цигански. Ако го направим, трябва да отиваме и Part 2. Втори. Аз мислях, че ще умрах. Хора. Нали знаете, че вече трябва да правя с уста. Мислите, че е малка камерата ми, пък нищо е. Чакайте. Защото аз го направих с малка, защото много ще ми пречи. Всички тях. Трябва да го направим. Цариен. Много е лесно. Трябва да го направим без да ни даваш пари. Аз я направих. Но не всичките искат да гледат моята уста. Ето го. Хора, трябва да го направим Цариен. Казва ти. Единия казва, не искам. Кой го каза? И защо ги взех? Извинявай го. Много лесно мога да го направя пък. Кой? Хора, то се... Само 2 лейка взех. Всички ти казаха да, пък нищо не ста. Остана и нищо. Хора, трябва. Вие мислите, че аз само инглиш говоря. Пък не. Исках да я направя много голяма камера, защото много ще ми пречи. Няма да мога да гледа. Мога малко да го направя по-голяма, пък аз направих 40-60. Трябва да го направим Цариен Pro. What the heck? Oh my god.
Аз знам то свече. Тогава вече късно. Ай, как то ти тук? Забравях. И за трик, бро. Трик. Мога. Ами само, че не знам дрома. Знам, че знаете, че съм малък пък. Аз имам поне subscribers. Никога няма да забравя. Нещо, че ти казва, че си грозен пък. Става, че пораснеш малко. То е добре да бъдеш пък. Пък всичките се дразнят, защото че те казват You so old, you like 25, grandpa. Какво е тос? Нищо, какво стана? Просто пускай ги, който си искат да правят. Просто ги кажете от госпожата. Хора, ще чупя нещо направо. Много трудно ще бъде хора. Нали? За вас, молеко, що отиди там барерина, капучина? Та. Книга на книгите. На. И сам. А го правя. Го правя. Вече ще отивам. Коми покой вече не. Вече ще отивам. Го правя. Защо? О май гад, бро. О май гад. Аз знам, че... Извинявай, че не говоря в инглиш. Чита е по-тупо. Уи. Няма да умра. Но, моля хора. Тук са. И мерси, че ми дадаха шанс. Този път ще го направя. Не. Аз знам вече да го направя. Не ме казвай. Виж. Пътя не знам сам. Само не ми показвай пътя. Ой, о, майка. Къде? Моля, покажете. Само едно. Има. The last one, bro. Let me go get it. Wait.
То спа вече край. Отивам вече. Естеното. Извинявайте, че спенах мани. Да отивам. Извинявай, исках хора. О, защо е играта ми е тъй? Май нещо всичките май остат. Лъжа, нямам хелп. Просто лъжа. Ако имах хелп, ще ви направихте. The good one. Yes! Хора, май някъде е той, защото аз да го гледам. Сега къде? Ако ти гледам, то смежда зас. Някой друг да да. Почи няма да ти гледам, да учи ти и пойчи. Няма да се говори ми. Моля, не го направи. Цял ден мъча за тебе. Хора, ако не го направя, мисли. Аре, вече то с край, вече тук край. Динко! Пожалуйста, Кири. Хора, след още малко и ще спрата стримна. За първи път с остава стримна. И още малко. Виж, аз не съм стейк. То стейк. Те го мразя. Много искам да го убия в бокс матч. If you watch this little steak, you 5 years old. Хора, то се вече и от стрим, защото трябва да учувам да си играя с малкия ми брат. Малкия ми брат ще си игра. Чао, хора, ще ви видя друг